Първата изненадваща история на Габи, Антон и Надя е за Тя ясновидка. държи в ръката си магическо кълбо, Да, с което вижда бъдещето. Да, вярно. Да, и заради това не е много щастлива, поне според нашето Да, предположение. направо нещастна. Направо Тъжна. гори от... Но. Да. И също това също може да е кристал, нали, не просто като аметист. Нещо такова. Добре. Значи видението на тази ясновидка за бъдещето не е добро. А втората история на същата група се казва Ангел и дявол. Това го виждам, този дявол. Това е злия дух от лампата, Да. който излиза и се бори с добрия ангел. Има един ангел, който слиза надолу. Към него. Да, и тук му изпраща огнени магични кълба. Прави му някаква илюзия с цветя. Подмамва го да дойде с цветя, може би. Да, защото изгледат красиви. Все пак аз ги рисувах. Да, и двамата са, и двете неща са много красиви. И дявола има 3 ръце. Да, защо не? Да, или едното е крак. Ами не, тук му е тялото. Тук му е тялото и излиза отвътре, иначе си има 3 ръце. Може да има и всъщност. Да, може би и това е някаква четвърта ръка, дето още не се е появила. И как се казва тази картина? Ангел и демон. Ангел и демон, да. И така, тази по-веселичка според мен е някакси. Злото е триръко и пуска кълба. Злото подмамва ангела. Весело. Така си играят. Може би иска да придърпа ангела да се разминат в лампата, да го затвори там, за да се освободи той. А може би само си играят ангела и дявол.